Здравейте, приятели на канала Огън и Истина. Темата на днешното видео е какво желаете да чуете, какво искате да разберете. Да видим какво ще ни кажат картите по този въпрос. Какво всъщност ще чуете, какво искате да чуете, от кого искате да го чуете. Да видим какво ще кажат картите. Искате да чуете някаква избухваща новина. Нещо ново, което да ви зареди с енергия, за да продължите напред. Тази новина и енергия най-вероятно е за семейното ви положение. Това ще дойде бързо към вас като информация. Ще се случи тук до една седмица. Някаква информация, която ще промени към по-добро живота ви. С помощта на висшите сили. Ще има нова енергия, нов заряд. Да. Любовта ще се открие изцяло за вас. Това ще стане бързо. Благодаря ви за лайковете, благодаря ви за гледанията. Желая здраве, успех, късмет, сбъднати мечти на всички. За връзка с мен ще оставя в коментарите имейл адрес за лична консултация. Благодаря ви.